гласуваме за четвърти път тази година. Този път водът съвпадна и с четвъртата вълна на пандемия. За изборите в смутни времена ще говорим сега с директора на болница света Екатерина, професор Генчо Начев. Здравейте! Добро утро! Споменах четвъртата вълна на пандемията. Днес заболелите са под 2000. Време ли е вече да погледнем оптимистично това, което случва у нас или още твърде рано? Ми като човек, който всеки ден е ангажиран и вижда пациентите, мисля, че няма място за оптимизъм. Защото може би сме постигнали едно плато, но в никакъв случай не трябва да има отпускане и да мислим, че всичко е зад гърбане. А, има COVID-отделение в а, вашата болница. Каква да. е ситуацията там в момента? Ми в момента от 34 легла има само две свободни, като 16 интензивни са заети и от тях 8 души са на парът на вентилация. Казах се, че не трябва да се отпускаме, трябва ли обаче да се стягаме? Тоест, според вас необходимо ли е мерките да се тегнат още, за да може този процес надолу да се ускори? Ами ако погледнем какво става в Европа, и една Австрия, една Гърция покрай нас, трябва да кажем, че това, което се взема като мерки тук е правилно, но не е достатъчно. Според мен трябва да сме много по-радикални. Това е единия проблем, е, всъщност, че мерките трябва да са по-строги. Вторият проблем е, че всъщност тези мерките не се спазват. Няма контрол върху тяхното спазване и няма контрол върху прилагане на санкции, когато не се спазват. А, като прибавям към това и медийни изяви, които говорят срещу вакцинацията, които говорят как трябва да спрем всякакви мерки и да се върнем към живота си отпреди. Не можем да се върнем към живота си от преди, защото тогава нямаше този вирус. И всички знаем, че този живот, който е живеем в момента, е различен от този, който беше преди. За мен такива изказвания са свързани с заплаха за националната сигурност. И би трябвало да бъдат инкриминирани. Вие споменахте Австрия, смятате ли, че сценария, който там предвижда, всичко да затвори от понеделник и заложителна вакцинация от февруари, това според вас били работило тук? Не, не виждам какво друго би могло да работи. И там виждаме, че има протести, но органите на реда са на мястото си и купират всичко. Така че, когато е поставена на карта живота на хората и на обществото като цяло, особено в една страна като България, която демографската криза е сериозна и има прогнози, че 50-та година ще бъдем под 5 милиона, в такива случаи да не смъртта на толкова много хора. Виждаме, всеки ден умират над 130 човека. Това е много. Загинали са, починали са в резултат на това. Заброя над 24-5 хиляди души. Това е един малък град. И това в рамките на една година и половина. И в името на свободата на словото да застрашават живота на хората и просперитета на обществото като цяло, мисля, че не е правилно знаете как изглежда болестта от първо лице, сблъсквате се с нея всеки ден по време на работа. А, този дълъг COVID, за който все по-често се говори вече и у нас, а, доколко е опасно, особено когато говорим и за хора с сърдечно-съдови заболявани? Първо трябва да кажем, че за този дълъг COVID се говори още в самото начало, или поне ние знаем от самото начало, когато имаше изследвания в световен мащаб, когато излязаха първите публикации от Съединените щати. Въпросът е, че нямаше гласност тук, сега почнахме да даваме гласност на това нещо и трябва да ви кажа, че това е съвсем сериозно. Това е. Но най-лошото на този вирус е, че осложненията са съвсем различни. При всеки пациент индивидуално има различни осложнения и тези осложнения трябват различно време, включително една година след боледуването. Могат да продължат осложнения от различни органи, дали е от сърцето, дали е от черния дроб или от бъбреците. За Белия дроб да не говорим, защото той начално се а, засяга. Но това е факт. И не случайно, от, може би от една година вече върви в света създаването на отделение пост-ковид лечение. Т.е. лечение на осложненията след ковид боледуването. До каква степен забелязвате след преболедуване с ковид, влушаване на съществуващи сърдечно-съдови заболявания, или пък получаване на симптоматика, която преди това не е съществувала? Ми наблюдаваме всеки ден. Сега, в каква степен тук трябва да играем с проценти, нямам такава възможност, защото не е правилно такова изследване да говори с факти и с цифри. Но от наблюдението всеки ден има пациенти, които са осложнени в резултат на COVID-заболяването, които са си имали сърдечни заболявания, сърдечно-съдови заболявания и тези заболявания са осложнени в резултат на COVID-заболяването. Един прост пример. Това вече е проценти световен масштаб. Това, което излезе от Америка и се потвърди след това Германия, Франция и Италия, едно сборно изследване, пациенти, които са оперирани сърдечно, в първите 6 месеца след COVID боледувани, смъртността е с 22% по-висока от пациенти, които не са имали COVID. И затова се казва, че трябва да се изчака 6 месеца. Добре, но има моменти в заболяването, които карат да се оперира спешно. Не можем да чакаме. И това влушава резултатите. Тук става въпрос за вакцинирани или за невакцинирани или няма значение? Тук не говорим въобще за вакцинация. Говорим за приболедували. Че вследствие на болезнеста и вследствието на това, че се засягат много органи, не само един, сърдечната операция, която принципно в условията на изкуствено кръвообращение снижава защитните сили, намалява имунитета, при тези, които са болидували, смъртността е по-висока, отколкото при тези, които не са болидували. Това е доказано, ви казвам, статистически с изследвания. От тези хора, които ни гледат в момента и са преминали през COVID, изпитват известни съмнения, дали след месец или два трябва да отидат да се прегледат, какво бихте ги посъветвали? При какви симптоми, ситуации трябва да си направят един последващ преглед? Без никакви симптоми задължително трябва да се направят един профилактичен преглед, да се пуснат едни кръвни изследвания, да се направи на ехография на сърцето и кардиограма, разбира се. От тези изследвания ще покаже дали има някаква промяна във функциите на бъбреците, на черния дроб, от изследванията на сърцето, за които говорих, ехография и електрокардиография, разбира се и от лабораторните изследвания, ще излезе дали има засягане както на мускула на сърцето, така и на съдовите, които го хранят. Така че тогава вече ще се прецени дали може да се неглижира, защото не при всички пациенти има осложнение, разбира се, не трябва да създаваме паника, но може да се неглижира това заболяване или трябва да се продължи с контролните прегледи. И на финала на нашия разговор в а, ден за избори, Вие ще гласувате ли и ако да, за какво? Ами аз до сега от 90-та година не съм пропускал избори и днес ще гласувам. Да, беше много рано още да гласувам, щях да закъснея за студиото. А, за какво ще гласувам? Ами аз съм малко разочарован да Ви кажа и не знам дали ще гласувам по-нататък винаги. Разочарован съм от това, че не повече от 10-15% от гласуващите гласуват с разума си. Останалата част гласуват или в резултат на това, че може би ще имат някаква изгода от билото от човека, за който гласуват или партията, или емоционално, голямата част гласуват емоционално, очаквайки винаги мисията, който ще ни спаси. За съжаление, след това е разочарование. Така че ще гласувам днес и ще гласувам за това разума да определя за кого гласуваме. Благодаря ви много за този много. разговор, професор Ген Чуначев в студиото на Събодис. А сега ред на новините с Даниела Тренчева.